Днес ще играем една игра, 10 позиции следващия трябва. И така, това ще се. Ще си поговоря с малко въпроси, където защо не пускаш видеа, сигурно? Защо? Не знам защо. Да, носи, ама нощта ще дойде. Ако дойде неща, веднага ми кажете. Просто днес ще си цъкаме. Ще си цъкаме на тази игра. Ще спрем нощта. Ще се забавляваме. Забавляваме на играта. Котката! Котката! Седете пюре с космос. Добре. Ха? Вифи има ли бе? Къде е ножицата, бе? Аз. Кой иска фуд? What the heck? Map. Окей. Дро. Аз я малко надалеч отивам, за да бъда добре. Ама той степче го изхвърли и си пим. Ей, те се изморих с той жито, направо ми ба майката, 2 тона жито. Да ви кабите ли? Добре, на работа. Ами Вица, да, просто за пореден път ютуба ми умря. Срамотно, трябва да го рестартираме. Сори, пичове, че не ви помагам, просто ютуба ми умря, трябва да си правя. Войводите знае какво да очаква от този живот. Каквото паши. А Райли загива Благодаря, по включително Ти на работа? Нощ. Ай, страх. Бързо. Това, което мисля, Бързо в кръга. Бързо. без да искам ми Мап. помогна, Къде сме? мисля, че би трябвало да е MP3. Защото MP3-то се нуждае от четец, за да може да работи. И ако казваш, че не е изпълним като тип, не може просто да се ръдне ей така директно, за другите не знам, но за MP3 знам. По метода на включване, който обратен на метода на изключване, включваш това, което мислиш, че е правилно. Окей. Намерихме. Добре, окей, даже не бях логиннал. Окей, давай напред, твой. Знаеш какво? Къде си? Тъй като ти си мега Къде готин, се белеме? ще ти дам ти да ми избереш следващата скъпа. Си, каквото ти е най-готино. Давай следващата тема от тебе. Ние сме на Бали около 6 Не да ги ям, бе. дърва. Ела тук. Чакай, че къщи гледам. Вау. Не съм го знаел, прав си. Крайно момент, братле. Днеска мислех много. Днеска беше много. Вау. разполага с нещо мощно. Ха? Идваш с мене. За какво? Да чакаме дърва. Абе, батко, аз ще строя. Не очаква, че Вече стоя да ще донесам дърва. Колко дърво имаме? Четири. Колко ни трябва? С 20. За легло небе, за карта. Вау. Не крафтвайте глупави неща, хора. Айде! Левел 2! Браво е! Браво! Браво е! Дем стори сене. Ябълки, сериозно? Легло! Че обожавам да ям и това ми приготви нещо. Айде легло! Първото легло! Какво е специално? Ще видиш. О, айде търсете металове, хора! Аз Айде! съм тъса дървета да... Ами, да не те нападне нещо. О, аз в езеро влязох. Ако има метал, о май гад! Къщичка. Въглища. Добре, не. Какви осигурки? Но
Чизкейк и хевер? Да, отвратително. Много. Не знам за теб, обаче аз не мога да карам само на сухо езбина. No, help me, help me, help, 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 help me, help me. Къде си? Храна. Какво клонихте той Майка жито? ти често ли те изпускаше? А? На Тя ти ръка? любимец. Какво нарича? Бърза глад, ще умра. Колко човека клонихте? Бая. С кого бяхте? Аз, Сенчо, Ленка и Коста. Защо се мен обсебва? Защото ме лътваш. Колко И сте? откъде си? Големия Коста, малко е. Ти защо си по шорти? Правите легло, Фитнес. Ама се тренирате. Коиха, бе? 11 часа. Давай. Легло ли тя ще направи? Моля те, легло. Не! Аз ходих на так да поричам оная час. Хвърляй. Айде, идвате ли? Аз сега не мога да зацепя да ме Толкова как? Трябва да убия Ще провери ли бамбука? вълка. Как ще го стоиш? Кой ще го види? Бумбук? Аз тата на мама каза, че това е бумбук. О, месо, пенки, драмач. Айде още едно легло. проверявала. Ще се мисли. Колко? О, thank you. Заболява няма ли да дойде да пъската това така влезе в водата? Thank you. Дай ми пуша на No, help. От храна ли искаш? Не, тъмно е. Но и че дощ е при вас ли е? Ай, не трябва да умирам. Ай. Ама човек, що не спомниш? Ай. Правя легло. Почивам си. Какво? Вярно, Ще нека да хубаво го с кажа. ветата. Ела насам. Хайде. Идвам. Хубаво. Какво? Пресрещам. Айде. Това до леглото ми. Ей, от леглото си махни се, бе, от леглото ми. Леглото не мога да си го местя. Това е доста гадичко. Някои са брали храна, а не тук сеят с добри пинки. Понякога действам по старомодния начин. Особено когато е Дори създание го няма, значи хубаво. Опита се да убиеш с Хубав чест. Добре, всички играчи ли са тука? Батко, котето тука ли е? Не знам. Утре? Как не знаеш, бе? Сигурно не бележи. Утре трябва да закарам Гирсона на тенис. Не трябва да умре, бе, котето. 9:30 трябва да отида да взема частта за пилота. Дай. Де сме свени? Давайте, аз тръгвам по къщите да търся неща. Мишките влязоха в капана. Вие какво? Уважават враговете си. Аз не събирам да бъда той. Лего правете. Хората ги са хубаво. Оф, аз пък да ги набия, те да ги убия. Хайде, тренер. Успешен ден. Thank you. Свени? Първа започвам. Свени? Да натоварим оръжията. Къш, бе, къш. No, help me. Къш от тук, бе. Свени, ела тук, фут. Момчета, Чакай, че ме гони вълк. Някой ще ми спаси ли от вълка? Моля ви. нищо работа за вас. Къде си ти? Гледай на картата при една къща. Видали? Видали? Едно жълто човече в една къща, виждаш ли? Не нагоре, а на другата страна. Не направо напред, на другата вида. Парти се очаква. Покажи се сега. Момчета, Уи!
Help me, help me, help me! Вълк ще ме убие! No. No, help! Please help me! Вълк ще ме убие! Месо бързо! Някой не печели неща! Ела, има чест! Не го съм го отворил! Ей! Къде да знам аз какво е? Като килим действа. Вау! Вау! Доста умно. Голяма ирония е, че с това име точно ти намери. Като килим. Ми трябва. Вау! Доста време мина, стана приятел. Аде, ще ви да отворим бързо. Виждам, че те забавляваш. О. Нали ти обещах? Ще ги разсейвам, докато ти... наградата ти. Покажи ми я. Ето я. Твърде отдавна съм без него. Оу! Взех телешко. Телешко. И малко свинско. Не знам какво вид месо е. Аз просто вземам храна. На смъртта и безсмъртието. Някой тук посел си. Еми да. Даниеля, дай да приеде, да бе. Чудовището при вас ли е? Донесох храна, който иска да взима. Как се еде, Деня? Скъпичко ми струва. Може ли? Чух, че си загубил. Ям. Да. Жалко, че работи само за теб. Е, тук има едно пиле. Айде, оставям. Бързо, айде, вземете. Айде да оцелем. Кой иска да оцелем много нощи, ха? Аз да. Къде котсто боце? Ти не заслужават си. Чакай. One, two, three. Капан на мен ще да виж. Ако дойде чудовище, да може да го убием. Искаш ли да го се? Не, той няма нищо да му стане. Ей, някой да ми дошъл.